Играем играта за мръсни танц, чиято цел е да развием слуховото внимание на децата. Играта се състои в това да се пусне музика, с децата се извършват определени движения, дали ще танцуване, дали ще скачане, пляскане. И когато музиката спре, трябва да замръзнат, да не правят нищо. След това отново тръгва музиката, отново се правят движенията. Идеята е да внимават и да слушат кога да се движат и кога да спрат.